Общо 238 пейки се монтират на територията на цялата община след предварителна заявка на жителите. До момента вече са разположени над 100 от тях, поясни за телевизия Видин директорът на общинското предприятие Емилиан Евтимов. В момента се намираме в ЖК Стамболийски. Започнали сме монтажът на пейки тук, който е част от облагородяването на градската среда в Видин. Тук днес ще монтираме около 16 пейки по заявление на етажната собственост. Както казах и в предишни мои изявления, че имаме задължително е етажната собственост да бъде съгласна, тъй като вече се сблъскахме няколко пъти с казуса. Един човек е подал заявление, пък останалите част от входа не желаят такава пейка. Затова апела ни е винаги да имаме съгласие от етажна собственост и да монтираме. Както казах, пейките са 238 на брой. До момента сме разположили над 100 пейки в кварталите във Видин. Започнали сме от Бенковски, минали сме през квартал Панония, квартал Вида, Крумбачваров, Геомилев, в момента се намирам в Стамбулийски и продължаваме към южната част на града, Химик, Христо Ботев, Васил Левски и прилежащите други комплекси. С поставянето на пейките в селата също сме напреднали, тъй като от 33 села вече имаме доставени пейки в над 28 села. Днес мисля, че ще приключим с доставката на пейките и в другите села. Като тези пейки в селата са по желание на кмета или кметския наместник на населеното място, къде да бъдат разположени. Пейките ще бъдат в малките населени места, ще бъдат разположени на обществени места, пред кметство, около детска площадка, около спирка, там където има голямо струпване на хора. Поставянето на пейките е поредната придобивка за всички жители на община Видин и израз на намеренията на общинското ръководство да облагородява средата за живеене не само в град Видин, но и в останалите по-малки населени места.